двойна комбинация между него и Ахмед Ахмедов. Пасте наляво към Пако Нате. Кристиан Илич се включва в предни позиции. Центриране на Конате в наказателното поле. Ахмед Ахмедов пада и това ще бъде дуспа в полза на Спартак Варна. В 64-та минута домакините ще получат перфектна възможност да направят своя аванс от 4 попадения. С огромен интерес наблюдаваме тази ситуация. Там и струва ми се нямаше съмнение относно това, че Ахмед Ахмедов беше изблъскан от Милен Гамаков. Не зад бялата топка, зад бялата точка. Ахмед Ахмедов срещу Петър Дебърлиев, 4-0 за Спартак Варна. И хетрик за Ахмед Ахмедов. Още едно великолепно представяне от централния нападател на Спартак Варна. Няма как да не бъде доволен Николай Киров от представянето на неговите футболисти. Прати в грешната посока Ахмед Ахмедов, Петър Дебърлиев. Изключително плътен удар в долния ляв ъгъл на вратата на капитана на Хебър. И по този начин Ахмед Ахмедов отбелязва